Здравейте, приятели! Вие сте с канала Car Fishing Phil, аз съм Алис Георгиев. Днес след дълго организирахме още един риболов така. Този път сме един мой приятел Христо Йолов, много добър мой приятел. Тъй като тук в Пловдив и околието се изсипа доста проливен дъжд, така 1-2 дни, който задържа и язовирите са препълнени доста. Мога да кажа, че имаме информация за 2 язовира, които наистина собствениците сами казват, че ги е издавило, нали? Не буквално, но наистина е имало доста вода, която е влезнала в язовира и в двата по-точно. И затова сме решили друг язовир да посетим, именно непознат язовир за нас. Непознат като от гледна точка на това, че не знаем места, не знаем почти нищо, имаме някаква информация от там, но мислим да го посетим, като ще направим едно нощно и утре ще останем към след обяд някъде. Едни така солидни, мога да кажа, горе-долу 24 часа. Ще се стремим към 5 часа да сме разпънали вече след обяд днес и утре да поостанем поне до към 4. Няма да са точно 24 часа, но горе-долу. Така, пак го решихме много спонтанно, много бързо и ще трябва да действам бързо, защото имам да твара, имам да режа топчета, имам доста неща да подготвям. Днес сме с буса, защото ще оставаме за 24 часа, ще има да тварим палатки, легла. Надявам се този клип отново да стане така както предишния, да има такъв интерес както първия. Наистина ви благодаря за коментарите на всеки един от вас. Не очаквах точно такава голяма подкрепа за толкова кратко време. Наистина ви благодаря. Ще се стремим наистина да стават все по-добри клиповете. И съм благодарен на всичко това, което се случи от първия клип. Благодаря ви наистина много. Започваме тваренето и така. Пристигнахме на язовира. Доста пълен, доста красив. Бил съм тук само един път и то беше за 20 минути. Само го огледахме и тогава още решихме да сме на тези сектори. Това буквално е като влезнеш на язовирчето, веднага в дясно първите секторчета, не знам как се казват. Няма ти обозначени табелки. Батито се заеба с разпъването на палатката. Разпъваме. Бивака, ще разпънем въдиците и след това ще се включим отново
Сега просто трябва да побързаме, понеже времето напредва. 5 часа е да ни се тъмни и да нафане още неподготвени. Започваме с разпъването. До сега оправяхме лодките, калибрации и така нататък. За първо време ще разпъна първо 2 ваици, понеже едната последния път на борец я скъсах и сега трябва да я превързвам, но за да не губа време ще разпъна първо тези двете. Ще ги разпъна с малко храна, дроп дипнат, както видяхте по-рано в клипа, с малко пелетка дроп също, тигров астък и царевичка от консерва и с топче Nightmare, чисто, без ПВА. След това, като разпънем, като седнем, ще направя и някое друго малко ПВА. Втората ще я разпъна с Hot Fish дипнати топчета. Его шар. Hot Fish дипнати топчета, заедно с отново Hot Fish легнало топче с една лека царевичка. На тези две неща ще заложим тази изтръв, по-точно. Само секунда, че кучето тук изяде храната. На това ще заложим първо и след това третата въйца вече ще го мисля, някаква комбинативно ще измислим. Да разпънем и така. Почвам да пускаме и ще се включим след малко, за да ви кажем батицо на какво залага. Доколкото знам, отново ще е серията на Snowman някои от въйците. Но за по-точна информация, след това ще се включим, той ще ви обясни. И така, почваме да разпъваме. Вече се стъмни. С батицо почти сме на превършване с разпъването. Пуснахме въйците. Разпънахме трипода, двете люлки, палатката, леглата, масичката и горе-долу мога да кажем, че сме готови с някои неща. Но идваме тук, имаме още някои неща да избараме. И така, надяваме се да се включат риби на петната. Разпънали сме ги като 1,73 м, 76 и 70 метра. На батицо са горе-долу същите метражи, но в по-дясно направили сме нещо като витрило. И ще ги търсим, от идея гледаме, че има някаква активност, скачат някакви рибички. Не скачат, ами обръщат се горе над по повърхността. Трябва да се захване и да си върже третата въйца, защото почва да се стъмва, да си върже третата въйца и да я пусна и нея. И след това вече остава само да чакаме. Дано да има риби, за да се включим отново и да покажем някои от рибите тук.
Часа е към 3:30. Тук що имахме един брутален удар. Наистина брутален удар, рън, който се оказа празен. И двамата, и аз и батицо не мога да повярваме какво случи. Но наистина брутален удар, но просто нямаше рибата, не беше. Не знам какво се случи. Беше на Sweet Potion с праскова. Точно така, Sweet Potion с праскова. Брутален удар. Трябва да пусна поне една въдица. Още защото само едната остана. Но нямаше риба. Буквално нямаше риба. Ударът беше брутален, не можах да го снимам. Но така. Пускаме въдица след малко и лягаме да си доспим. Добро утро! Събуждаме се. Вече горе-долу така наспани. Отчасти. Часът е вече към 7. Доста така студеничко наистина. Гледам, че батицо започва с разпъването. Моите ги разпънах преди горе-долу час и половина-два. Но няма удар, но така или иначе и първата риба, която излезна, и рънът, за който казах по-рано в клипа, въдиците бяха на 3 часа вътре, 3 часа и половина може би даже, и пак имаше удар, и пак имаше риби, така че няма да бързам реално да правя някакви прехвърляния. Сами може да видите за какъв студ става въпрос. Всичко е замръзнало на макс. Температурите са около -3, -4, не знам. Всичко е буквално замръзнало, доста стабилно. Батицо разпъва. То няма да се види много от слънцето, но лодката вече е прати на петното. Имаме тук един затворник, който ще покажем след малко. Опитва се да излиза слънце, днес го показва, че ще е хубаво времето. И така ще снимаме рибата след малко, само малко така да се събудим, да направим по едно кафенце, да изпием за старт. Мога да видите сами за какъв студ става въпрос. Буквално прозорецът е замръзнал на буса. В палатката си беше сравнително добре, понеже, така да го кажа, газовата бутилка с питата си не стопли доста стабилно, но навън си е студено. След втория трън прехвърлих всичките въдици, но както знаете, аз бързам да прехвърлям, не снимам процеса, затова че мога да ви кажа коя на какво е. Същите дистанции, нали, естествено не сменяме петната. Лявата ми е на Hotfish After, която излезна рибата. Средната си ми е на дроп с праскова, която беше вторият рън, така доста брутален рън, който много ме я, че не можах да снимам. Но буквално заспивахме и се обади, докато намеря телефона. Както и да. И третата ми е на Hotfish легнало топче с царевичка. Класика в жанра. И така, надяваме се днес ще поседим малко така до по-късничко, до към късния следобед 4-5. Надяваме се днес през деня да излъжим още някои от рибите. Ако излъжим, добре. Ако не, пак добре, не сме капо. Записахме една риба, един удар. И това след малко ще снимаме рибата и ще я покажем. И след това ще я освободим, понеже почти цяла вечер седи в карпсака. Да си я пуснем да си плува на спокойствие, не да седи в този карпсак. И така.
Ето и една от нощните риби, която излезна, другата малко я стървахме. Беше празен удар, но реално погледнато за тези судове и това е доволно. Не сме измерили рибата, първо ще я покажем и след това Охо! нов подобрен мой рекорд. Най-голямата ми, между другото, 15 кг и малко. Ами, карп сака, ако кило и половина, това какво ще рече наш? Горе-долу 15,5. 15,5, значи горе-долу с 200-300 грама, подобрен рекорд. Супер, много добра. Тя си личи, че е дебела риба голяма. Много, много хубава риба. Сега ще я покажем мой един път и направо ще я пускаме. Не, много добър човек. Стой, не мога да я задържим. Екстра. Следната пазва. Сега ще. Много добра. Екстра. Колко минути си на това? Имаш да рейш. Тук ще я пуснем. Ай, красавец. Да ти кажа ли на какво удари? Познай. Виждаш ли го така, Монка? На какво удари? Nightmare. Едно топче. Това къде казали? Единично. ПВА турбичка. Онова където... Да. И много добър рън, между другото. Много добро взимане за това студено време. И мога да кажа, че така горе-долу дава борба, не е като да... Дълбокичко се обаче, отпред и не мога да я дигна. Не да повим. Не, тя сама. Па вътре си.
Много добра. Няма да го събирам кепа, ами е така ще направим. Добре, добре. Пак го няма топчето. Добре, чак само малко да го таком да мога да оставиш въйцата. Стой, бе. Чак само да го откача, брат. И да го напръскам също, че... Виж, има някаква кръв и от другади обаче. Еми така малко. Ай, готово. Красавец. Втора риба. Nightmare, легнало топче, единично, с малко ПВА, отново Nightmare натрошени вътре. Резултат. Борбени риби. Въпреки, пак казвам, студените води, понеже сутринта сами видяхте, че наистина водите са ледени. И ще рана в момента, като го държа, дори малко пръстите ми изтръпват от студ, но наистина си студени рибички, но специално тази риба даде много бой. Много бой за тези условия и доста добър рън, доста добро взимане. Батицо ги познава. Да ми махне кило и половина, пак горе-долу. Супер. 12,5 идеално. Екстра. Красота. Супер. Еми, това е. Часът вече е към 2:30. С батицо решихме да започнем да събираме леко по леко нещата, тъй като е някакъв страшен хаос. Разхвърляли сме се доста. Служили сме да изсъхват люлки и така нататък. Въйците, разбира се, са във водата. Седят се и си чакат. Прибрахме легла. Започнем да събираме палатката. По-важните, така, по-големи неща. Леко по леко. И надяваме се в последните минути да измъкнем още 1-2 шарана, ако даде. Ще е супер. Но леко по леко започваме да се ориентираме и така. Да, вътре. Ще го вземе ли? Тя тръгна към тебе. Христо Йолов на вашите екрани. Няма. Откачи се. Ти пък? Да. Кажи чест. Сериозно ли, ама? Да. Добре, защо такива удари пък се откачат, човек? Вечерта в 3 часа, тогава кога ми удари на мен 4 или колко беше, същата работа. И това на това топче. На Nightmare. Единичка. Единичен Nightmare. Да. Почти всички риби на това взимат, брат. Кога почва да взима, брат? Кога почва да работи? Ева. И толкова добре, майна смисъл, отпуска, качи. Аз нарочно го остави и викам, айде такова, майна. Нали, ако мога да тръгне на рън, да стане Да. както трябва. Ужас. Пак да има удар, ако не е друго. Ужас. Еми, Просто явно взима малко по-лигаво и... някой път така се случва. Много гадно. Няма нищо. След хубавия удар на батицо, който видяхте,
Поостанахме още около 40 минути. 1 час дали има? 40 минути. Буквално събрахме всичко. Почти, нали? И оставихме въйците последни. С последни надежди. Но няма удар. Това беше, може би, за този излет. Но мога да кажа, че така, нали, от една страна доволно, понеже, пак казвам, видяхте сутринта какъв студ. Първата риба излезна буквално като парцал. Сега за това време е нормално, нали? Батицо имаше някакви пипания, имаше един удар. Необяснимо защо при такова отпускане и повдигане и тръгна към него рибата и дори я засяка и пак нямаше риба. При мен се случи същото вечерта, но не можах да снимам удара, а сега при Батицо дори беше още по-брутално. В смисъл, доста повече се заигра при него и пак не иска. Ами така, ето че приключи и този риболов. Около 24 часа, не беше точно 24 часа. Показах се някакви риби, горе-долу добре. Студени води, дъждове в предишните дни, доста вода в язовирите, но пак горе-долу имаше някакви удари, имаше риби, което е добре. Ще се радвам, ако се абонирате за каналчето. Отново благодаря за тази подкрепа, която видях още от първия клип. Имаше коментари. Като цяло ви благодаря за всичко това, което правите. За лайковете, за абонирането, за коментарите и за всичко. Ако ви е харесал и този клип, поставете един палец нагоре, един subscribe, за да има още такива видеа. Много скоро, между другото, отново с Батицо и до нови срещи!